Уважаеми дами и господа, здравейте! Естествено, бедността в България. Чакайте малко, че ми фръкна мой контакт, къде за поръчката, че поръчвам себе си, защо ли? Еми, има логика. Логиката за другото мислене е лудницата за вас, ма не за мен. Контакта ли, естествено. Виждате ли? Просто много сте назад. Стойте назад от мене, от Франция, защото ма мачка. От 2006 за децата, от преди 2006 година. А за технологията, той има някаква технология относно проектите ли? Ами не знам, те нашите България ги мързи за кое. Всеки съм мислял за шеф, пък аз съм си шеф на себе си, но съм кандидат служител, уважавам изнервените от младост мнението им, че са... ако така се държите с вашите шефове от Нова телевизия, от Онер, от Best TV, чакайте малко да ви обясня какво съм чул, ама то е много висока не фирма на добра култура, спрямо подрастващото поколение, служителите, българско частно, държавно, частно, общинско, бизнес българско, общинско, държавно, смесен тип мнение. И да го използвате, дори да ма сложите мене, аз не обръщам внимание, защото даже и на възраст, защото вече ми е неудобно 5 години да ма търпя. Но отново на към моя контакт, той филм. Не пешкоец аз. Поръчвам себе си. Защо? Има технология. Начина ли? Настрани? Или може и отзад. После по този начин. И ма може и по друг кабел. Къде? Навсякъде. Пример. И си чакам съвсем свободно. Относно моето мнение, примерно, че ма дразнят от платените на монархията и изречението с от 1878 година до 44-та разрастването и икономически без да смятаме Първата и Втората световна война и разликите с разрастването на частично комунистическо монархията, социална политика, международна европейска, с социализма, по-кратък период от време, с повече петилетки, камо ли с републиканска демократична ситуация, с разрастването, образователната система е паднала спрямо мързала. Защо? Би то е станало спрямо разликата с нещо общо, различни заедно. Както и да ма целите, да си слагам тук, нали съм буклука, естествено. Да целите максимално. Знаете, че имаше извънземно бурство през година. Много се радвам да ви споделя тази констатация. Знаете защо? Всички нагли софиянци от 90-те години, дай ще взема още надъвка, нагли софиянци от 90-те години били много нагли, 32 години да крадат от чуждото, защото било неудобно, че не било разпределено по област и въздуха. Значи, ако искате от Франция, от Белгия, от Холандия, лудницата, звярам, здравейте. Халео, халео, жилтен боко, руманеще. Никой не използвате социалната политика в България с мнение, спрямо патентите нарочно, с цел, де ще ги измъкнем, никога. Относно въображаемата част от звуканите и километрата вълна през мозъка ми спрямо. Дали са къпени? Вие да го минавате през мозъка това нещо, автоматичната система на ЕКО, дали във Франция наляво, съседната Великобритания, Англия, спрямо, че е нормално. Не е много нормално по-малко хора да не знаят нещо, което темперамента на някои хора, които могат да разбира, че... Я не имам! Отзад госпожата, спрямо американското, това ще ви дам и отговора. Би някакъв тъмен с жълти очи, фотошоп, спрямо шилометърната вълна,
спрямо продължението и разка с проектори и така нататък. 50-те, 60-те, 70-те, 80-те години. Технологията е стара, нормално е това, което съм видял при детокса. Защо ли? И то е нормално това. Това мисълта ми, какъв бях нещо повече от Нью-Йорк спрямо това, което го правят. Сега казвам за моето обяснение спрямо американско посолство. Планата за Южна Америка и Африка, че все още продължавам да твърдя за Южна Америка и Африка. Те трябва вътрешно да се разрастат, без да засягате нещо, което в България било доста неудобно. Защо? Да го обслужвам. Себе си, държавата е 26 и разлика 147 човека. Вие нали играете на 30 стотинки? 16 пъти от Мишия Съветски съюз, 2 пъти. 32 по 7 лева и 20 стотинки, така е. Щом по този начин, аз толкова мисля, че трябва да бъде 5 лева таксата на заличния лекар. Що? И за един стотинки пък за 10 стотинки, приемете лев 70 за един хляб. И 4 стотинки отгоре за 2,10. Защо ли? Да стане 2 лева би нашия билет навсякъде. Растъп, не знам, просто във мързи. Аз не съм в строителния бранш, не съм в поедисването. Относно растъпа, прочитам в чужбина, защото ме срам, че, знаете, аз съм милионер. Нормално да приемете вашата логистика, спрямо прехвърлянето убийствата, икономическите убийства, спрямо разрастването на економиката. Технологично аз съм казал, че просто въмачкам от 90-та година спрямо нещо, че нещо много темпераментно асърценяваме. Много 1 милион долара с ръцете. От Нью-Йорк, 1 милион трябва да платя тук. 2 милиона долара къде да ви вземам? Спрямо ще платения по-куп. Това ли е какво? Бил съм лутлив. Аз мисля, че от милиона от Регалетки съм колективни платени. Що? Подкупват себе си с заплата, спрямо бонуса, спрямо приятелите им, за семейства им, спрямо разлика с рода, Симеон Гъргалевска от Бояна, с подкрепата на... Вие никакви не сте от Бояна, Г100. Нямате Г100 там. Там сте над Г133, но с подкрепата от Бояна. От 1878 година, аз не съм занимавал с филми музика, но относно Хади и аз, че съм българ, всички общо, но да няма с какво е. Спрямо изнутване. Така както и да е. Спрямо пък развитието важността по области, ми то се личи. По бизнес атласа, знаете ли? Защо не сте показали бизнес атласа? Нали още малко да ви обясня за бизнес атласа в България. Ще го видите малко по-късно, но естествено чакам шефовете, колегите. Аз съм другия шеф, който... Кой ми дал разрешение? Ще ви дам отговора. Вашите шефови, кой ви дава разрешение за хлебето? За ние 100 лева. До кой ми дава разрешение за това да го правя? Нали? Да ям бой. Имам две ябълки. Какво са мака кората с ябълки? Нещо нормално ли? Нормално. Получихте отговор. Това е правилно. Но естествено, пък, нали знаете за бупука, пък аз съм бупук. Професионално. Само секунда. Да, по-големите, които са се научили на едни цветущи епитети посока Северна България спрямо Южна България, спрямо Стара по една централно. Това така се е долу-горе, така съм го определил. Разлика, че съм един. Естествено, по правилен начин го коментирам, но не обръщам внимание, че е много анкетно. Да, за контакта ли? Е, Microsoft, те ми пазят данните в Нью-Йорка. Защото съм от там. От IBM аз социално
беден, богато, предпател, не трябва. По правилен начин на български език. Кой ми... Защо го правите ли? Ми в Италия за италянски е малко неудобно, ще се учи. В София, а ми ще и американски е най-добро. Да, френски абсолютно същото и ми, но се извинявам, това беше част от обучението, защото от ДСК я я карта я. От Франция отдавна от време на България и Русия било неудобно и Франция, така е. Да, с български банки не са занимават, що ли? Има причини да ги дразна психологически. И аз съм финансиран себе с моите 10 лева кило, 20 лева кило, 30 лева 0-0 плюс главата ми, 40 лева 0-0 плюс главата ми с десния крак, 50 лева лява, дясна или дясна, лява или главата ми, ляв крак, 10 крак и съм един човек, кога правим? Защо го комуницирам и това нещо? Това нещо, което е бокът, защото пък аз не се отговорам за моите програми, начинът, ето много извънземни, много прах. Мисълта ми, както казах за контакта, за буклука, той е на Луната буклука и на останалите планети, той при нас имаме буклук, той е нормално. Справям буклука, какво да ви кажа за контакта, за новата технология, естествено аз подкрепям общо Нью Йорк, зареждам се, пия си нещо, отделно си има едно пръскало допълнително, това е разликата, да не кажете, че сам крал идеи на чужди държави. А пак те крали нашите. Аз кога правя, като имат различен тип... инженерство. Сега тях ще го отрепите. Та, нали знаете, това е нормално. Та, снимки няма смисъл. Просто аз си помня какво съм казал. Но не знаете, под мой контрол, кой е бос? Аз съм бос от 32 години от Group W. Алекс, какво правиш? Сега как е филма? Как е не филма? Никакъв не съм, да имам 100 G клас, една бомба атомна и съм умрял. Сега разбрахте ли? И затова се разхождам по този начин, сам. Алекс, Ан, безкрайност как е? Това е осмица, 8. Ми двата ми пръста все пак, нали, лоялен съм на себе си относно законността. Доста правилно съм се изразил. Та, за Томсън Марчело, Марчела, Мария, Антони, какво значи Антони Найденов, запазена марка, спрямо нещо те гледа от филма. Ми най-накрая трябваше да направя нещо да го обясня, защото няма как да копваш нещо, което си крал нещо от... Еми, сложно с въображаемите ми 100 милиарда долара от бивша държавна сигурност, плюс 1 трилион долара от ДАНС, въображаемите, които аз нямам нищо, обикновен човек съм, спрямо без да влизате в детайли, спрямо уния 16 милиарда златни въздуха ми. Има ли област? И ви сте ме обрали, ми ви ли малко неудобно? Спокойно. Да продължавам направо директно. Да крадете от мен, не се пресняйте, може да натопявате помежду си, дали извънземни. Няма извънземни, бе хора. Просто толкова сте били надрусани от космоса спрямо ехото и нещо, което технологията била много неправилна, че оттам започнаха да правят филми. Къде от Нью Йорк, точно от бизнес. И аз кога направя, че вие не мога да правите компютърни игри, пък ми показват какво е било миналото на Египет. Спрямо къде. Че те също са специалисти в Нью Йорк. А къде са нашите колеги в Нью Йорк? Аз имам минуси за минусите. И социално беден съм, мултимилионер в Нью Йорк, реални пари, да му убивате по-бързо, да живее по-малко. Те ще стане 1 трилион накрая и какво мозъка да откраднете? Еми, просто още повече. Няма значение кои са купувачите на болницата. Оп, прощавате, видите ли колко съм виновен спрямо, че сам се ударих, да копвате спрямо това ли? И аз търпя Джордж Лукас със Стар Уорс 60-70-80 години продължението, спрямо децата на мира, учениците на мира, как бяха там, студентите на мира и стажантите на мира,
служителите на МИРа, кандидат служителите на МИРа, спрямо кандидат стажарите на МИРа. В Нью-Йорк е така. Без родителите на МИРа, без да използвате Каспер спрямо разлика, защото сте вътре в канала. Или, ей, не сте го писали. Или ще лъжите. Моя лъжка, то направо вътре в канала всички. Имате интернет. Вътре. И аз съм вътре, ма спазвам законодателство. Колко? 6 милиарди. До покачество, знаете как е. Чужди автомобили, нормално нашето производство, ми те ще си правят поправките за разликата. Само български език не знаем, какво правим. Така е, малките деца ще пишат, ще учат, не е лесно, трудно е. Не се съсипва всяко нещо, което е българско, защото аз съм проклет. И аз съм проклет много. А те, нашите българския бизнес, спрямо на никой не му е хубаво какво. Вие още ли продавате всяко нещо от разглезените ви родители? И така нататък ми продайте себе си, аз не продавам фамилията си, не продавам и себе си, камо ли, да целете други, да целете от американското посолство и над него и така, затворниците всички, както и с разликата, си оставаш един филм, който ме поръчаш от някакъв филм, спрямо, че аз не поръчам никой от филмите, спрямо, че може да се окаже и пак и доста голяма грешка, за детето ли, ме интересува подготовката за ареста и измислените, спрямо кое е достатъчната стойност под двигателите, спрямо на всякакви причини. Нью-Йорк е така. Причините са измислени. Пръщите са отвратителни. Спрямо дразнението не се преснете, то е доста гнусно. Какви са причините ли? Защото било доста неудобно. За разликата, където са една коментаторска гледна точка, много интелигентни, много възпитани, бивши настоящи бъдещи, както и в министерствата, бивши настоящи и бъдещи, спрямо кое. Там вече сме умрели, спрямо продължението, не се пресняйте. Просто противоречието от наглост ви може да лъжите. Просто колкото и да тъпчете да вляза в гроба, да умра, както и много хора и останете. Не се пресняйте в строителство, аз продължавам с усмивка за слънцето ли? Сетех се за една констатация за регулация на слънцето спрямо изгарянето на бутука там, плюс специална технология, но не сме там. Нямаме такива възможности, което е все нормално за нашата по-слаба икономическа икономика в България. Това е все нормално, спрямо което коментирам, че доста било неудобно за кое. За записа ми в триъгълника в мозъка, като затвори очите ми, така се е случила фигурката. Това е все нормално спрямо изгарянията с намаляне на... това е много сложна технология, където абсолютно всички имат право, пък то е нормално, защото е съвсем нормално, какво съм концентрирал, но аз нямам такъв тип ситуация, пък изнервените... Така, когато започнете да дразните психологически по естествен начин да уронвате авторитета на човека, спрямо множество на число, аз съм един от свидетелите масови, спрямо на високо ниво, как са пропуснали държавата, горе слънчевите батерии на покрива, не се пресняйте, това имема пръчката спрямо създаването на първото радио, къде отзад спрямо кръста ми, спрямо кое. Спрямо автомобилната част и някой вече не може ли да плащат, кое не знам и аз за какво става дума, но не съм единствени. Но никога не въртете интриги по строителство завършено, незавършено, проекти в писмен вид, започнато, незапочнато, разрушено и не така, спрямо хората, под найем, не под найем, спрямо разкъщно метрен, защото не казвам, че в момента се е случило нещо, просто... Пак няма да променяте мене, спрямо мое поведение и държане, спрямо това, което съм такъв, какъвто съм и трябва да го приемете за разликата, че аз приех всички общо съвсем нормално. 10% спрямо 155
плюс. Отгоре увеличавам разликата за 32 години. Ай, съвсем сериозно, че 10% от 155, на 155 по 10%, ще давам лични интервюта, другата работа съм сам. Защото другата е софтуерна. Са програми. Това естествено, не обичам ниската културна част на образователната система. Защото никой не е идеален, както и аз.